Внимавайте! Тонове поредици епизоди от любимите ви предавания пилнеят из Cartoon Network. Това не е за страхливци. Те пристигат и са неудържими. Вижте още в Cartoon Тун-Тун! Утре само по Cartoon Network! Ако искаш да си готин... Не мърдай, вие сте арестувани. За какво? Че сте прекалено супер. Трябва да нарушиш някои правила. Скучни правила! Дръж си скучните правила за скучните хора! И тези шегаджии нарушават всички правила. Нови епизоди на Парк Шоу. Всеки вторник от 18:30 по Cartoon Network. Дано сте гладни! След малко следва още един вкусен епизод на Чаудър. Само тук, по Cartoon Network. Извиняй за момент, но мога ли 3 секунди от твоето време да ти кажа за продукт, дет ще промени живота ти? Новите епизоди на The Looney Tunes Show биха могли да подобрят шопирането ти, да те превърнат в плажен хит, да оправят връзките ти, да намалят стреса ти, да накарат хората да те харесват. Казах, биха могли. И биха могли да те превърнат в символ на здравето. Нов епизод на The Looney Tunes Show. Всяка сряда от 18:30 само по Cartoon Network. Реклама. Свърших с прането. Аз пера дрежките на Митко с Тео Бебе. Деликатен е към нежната му кожа, а дрежките ухаят така приятни. Както се родиха децата и аз пера само с Тео Бебе. Всички 15 часа. Пера дрехите на всички вкъщи с Тео Бебе. Ризите на мъжа ми просто блестят. Специалната формула на Тео Бебе изпира без остатък. Тео Бебе. За тебе, бебе, и за всички нас. Като се оженим, я ще пера с Тео Бебе. Познайте кой ще дойде на гости. Кой? Светкавицата Макуин? Наслади се на нов млечен продукт с Данон и светкавицата Макуин. Започни приключението! Реклама. Глупци са тези дръзнали да се съревновават с майсторите от Cartoon Network, защото те са непогрешими и непобедими. Нинджа, самурай и дихание на дракон! Майсторът от Cartoon Network казва: смел враг е по-добър от страхлив приятел. Тъй като страхливият приятел сменя канала по време на любимата кунфу битка и е неразумен, защото не гледа!